Днес в 18 часа по ТВ1 въпросите ще задавам аз, Миролюба Бенатова. Журналистика до поискване. Състоянието на медиите в България. И къде са въпросите на картата с съдържание? Представяне на две проучвания, едното от които е международно. Карикатури на властта. Разговор с Чавдар Николов. Изгубени в системата. Как случаи на злоупотреба с лични данни и източване на здравната каса остават ненаказани.